Добър вечер. Тази нощ облачността ще намалее, а вятърът ще отслабне. Остава студено. Утре сутринта, а и през деня, температурите почти навсякъде ще бъдат отрицателни, затова в цялата страна е обявен предупредителен жълт код. Минималните стойности са предимно между минус 8 и минус 13, на места до минус 15, в София около минус 13 градуса. Максималните ще са между минус 4 и 1 градус. Ще бъде предимно слънчево. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Над планините облачността ще намалее в много райони до слънчево време. Ще духа умерен северозападен вятър, който след обяд ще се усили. Дневната температура на височина 1200 метра ще е около минус 6 градуса. По-високи ще са температурите на Пиренеите. Останалата по-голяма част от континента е обхваната от студена въздушна маса, която бавно ще се трансформира. Сняг в Източна Европа, както и в района на Алпите, а дъжд на места в Западна Европа. Значителни ще са валежите в Чехия, Словакия, Австрия и Северна Унгария. След обяд на места в Италия ще превали слаб дъжд. В северо-западната част на Балканите отново ще завали сняг. У нас в сряда в западните райони ще превали сняг. Дневните температури в Източна България бързо ще се повишат. В четвъртък вятърът ще се ориентира от северозапад, по-късно през деня ще се усилва и ще застудява. Ще продължи да превалява, като с понижението на температурите и в източните райони дъждът отново ще преминава в сняг. В петък ще е ветровито, но почти без валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!